Следващите минути в Европа сутрин ще отделим за важни въпроси около пенсиите. И приятно ми е да ви представя Даниела Петкова от Управителният съвет на Асоциацията на дружествата за допълнително пенсионно осигуряване. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Да започнем с това. Вече имаме и първата изплатена пенсия от така нареченият втори стълб, допълнителното пенсионно осигуряване, което си е всъщност и задължително. Да не кажете малко повече, всъщност какво идва да подскаже това, че вече имаме изплатена такава пенсия, какви са параметрите, колко време е работил въпросният човек, пенсионер вече? За съжаление, все още са единици хората, които придобиват право да получават пенсия, и на този етап това се отнася само за клиенти на професионалния пенсионен фонд. Един от трите фонда, които по закон управляват пенсионно-осигурителните дружества, това е фонда на категорийните работници, хората, които работят при вредни условия на труд, първа и втора категория. Към тях спадат полицаи, миньори? Не, без полицаи. Без полицаи, да ли? Полицаите са осигурени в универсален пенсионен фонд, който е другия вид. Вредни условия на труд, по смисъл на закона първа и втора категория, са хора, най-общо казано, работещи в условия на труд под земята, над земята, плюс някои на земята, като балерини, примерно. Това е интересно. Да, те, държавата ги е класифицирала като работещи при вредни условия на труд. Това са наистина хора, работещи при вредни условия на труд. Те по закон имат право да се пенсионират по-рано. И тъй като 2000-та година в рамките на действащия закон и прият тогава закон за допълнително пенсионно осигуряване на такива хора, те имат вноски от своите работодатели, различни по размер, в зависимост от това дали работят при условията на първа или на втора категория труд. Първа се води по-вредни условия. И дойде време. Какво означава това? Че са минали вече 17 години от първите им вноски, имат натрупани суми по индивидуалните си партиди, въпреки на колкократните промени на законодателството, които по-скоро препятстваха получаването на тези пари, все пак има хора, които придобиват такова право. И вчера връчихме такава пенсия. По правило, по закон, пенсиите от професионален фонд са срочни. Те се получават за времето, докато човек придобие право за общо пенсиониране. Тоест, въпросният човек, мъж или жена, жена. Все още не е официално пенсионирана, така ли да разберем, или? От държавата. От нас, да. И вече получава пенсия. Ние имахме предварителен разговор с нея и останахме впечатление, че тя има резерви към това да обявява размера на пенсията си, но вчера не знаем защо така е преценила. Тя си обяви размера на месечната пенсия. Той наистина е впечатляващ, защото е на 4000 лева месечно. Разбира се, пак повтарям, това е срочна пенсия. Това не е пожизнена пенсия. Няма право професионалния фонд да плаща пожизнени пенсии. Но... Тоест, ако правилно разбрах, ще получава тази пенсия, докато получи пенсиониране от държавата, така ли? Точно така. И в крайна сметка тя имаше две възможности, както и много други хора, затова според мен е важно за вашите зрители, защото са много сложни условията на Кодекса за социално осигуряване. Нашето впечатление е, че хората не си знаят правата и с лека ръка се съгласяват, когато отидат в Националния осигурителен институт, защото има дошло времето да се пенсионират, да подпишат на доверие всички документи, които там им се предоставят. Аналогично на госпожата, която вече е пенсионер от професионален пенсионен фонд, много хора имат две възможности в един определен момент, преди да дойде време да се пенсионират. Но пак повтарям, това са хора, които са първа и втора категория труд. Или да се пенсионират рано от държавата, но това означава да се съгласят да си прехвърлят натрупаните пари в професионалния фонд в бюджета на НОИ. Тоест, ако имат средства в някои от частните фондове, да ги прехвърлят в НОИ. Точно така. Това ако се съгласят да приемат предложението на НОИ да получат ранна пенсия от държавата, която вече е в размер на по-голямото определение таван, което е малко над 900 лева. Или другата им възможност е да не приемат предложението на НОИ да се пенсионират по-рано в качеството си на категорийни работници,
отказвайки се от тази пенсия, да се запазят парите в професионален пенсионен фонд и да почнат да получават пенсията си от тях, както направи госпожата, и тя няма повод да съжалява. Означава ли това обаче, че те ще могат да продължат да работят на съответното си работно място? Няма ограничения при нас дали могат да работят или не могат да работят. Не, при вас, при вас не. Въпросът е там, където работят до момента, ако е настъпило времето им за пенсиониране. Няма връзка получаването на пенсията с това. Единствената разлика е, че докато получава парите си от професионален пенсионен фонд, тя няма право да получава държавна пенсия, но веднага след като придобие право за пенсия по общите условия за трета категория, тя започва да получава тази пенсия, от която в момента се е отказала. Няколко месеца, вместо да получава 900 лева, тя ще получава 4400. В конкретния случай. Какво става обаче с натрупаните пари по фонда след това, след като мине този период? От професионалния фонд тя ще си ги, всъщност в момента тя ще си изчерпи партидата. Тя има над 20 000 лева, 3 000 от които са... Всъщност, винаги ли така ще се случва, ако предпочитаем този вариант, да речем да получаваме, докато се пенсионираме от държавата, парите от фонда? Тоест, докато дойде времето, ще се изчерпи партидата. Не трябваше себе си да се включвате в въпроса, защото се отнася само за категорийните работници. В момента не засягам изобщо темата за всички родени след 31 декември 59 година, които са клиенти на универсален пенсионен фонд. Пак повтарям, всичко това се случва в професионален пенсионен фонд. Там пенсиите по закон са срочни. Само категорийни работници, само работещи при вредни условия на труд. Заключение, нека да кажем, всички категорийни работници, когато им дойде време да се пенсионират, най-добре е да не бързат да подписват на доверие документите, които им предоставят в НОИ, защото могат да загубят собствените си пари в професионалния пенсионен фонд, да не могат да ги ползват. По-добре да отложат с 24 часа подписването на документите. Толкова да премислят, не защото е сложно, но да се обърнат към пенсионния си фонд и да се информират какви други права имат. И тогава да решават. С специалисти да направят най-доброто решение за себе си. В крайна сметка, сигурно хиляди пъти сте обяснявали, но сега ще ви помоля, понеже да стане максимално ясно, да обясним каква е всъщност разликата между трите видове фондове. Универсалните, професионалните и доброволните. Универсалните и професионалните са задължителни за пенсионно осигуряване. Доброволният фонд е истински доброволен. Там само ако човек пожелае или неговия работодател може да прави спестявания за втора пенсия. Това е така наречения трети стълб. Допълнителните задължителни пенсионни фондове са професионални и универсални. Единия го изчерпахме. Там се осигуряват само хора, работещи при вредни условия на труд. Това е професионален пенсионен фонд. Най-масовия фонд, това е универсалния фонд. Там се осигуряват задължително всички хора, родени след 31 декември 59-та година. И често не знаем дори към кой фонд се водиме. За съжаление, но има много отворени канали за получаване на тази информация, включително в НАП. Безотговорно е някой да не знае къде се осигуряват, трупат се парите в партидите, те са собственост на съответните осигурени лица, ще продължават да се трупат. В партидите има както вноски, така и доходност и е много хубаво хората да знаят. Но нека да кажем, че с течение на годините наистина се повече хора знаят къде се осигуряват и колко пари имат. Това е логично, защото пък и много се говори в тази посока и е хубаво, когато имаме такива разговори, за да могат хората да се информират достатъчно. Сега излезе една статистика, не знам доколко в крайна сметка е съвсем адекватна, но според нея около 60 000 души са сменили от началото на годината до момента, са прехвърлили средства от едни фондове в други, mm-hmm. т.е. са предпочели са в зависимост от това какви доходи им носи съответният фонд. А това признак за какво е? Всъщност много ли са тези хора, малко ли са според вас? И всъщност какво ви говори това? Всеки може да прецени дали са много или са малко, 60 хиляди спрямо малко над 3 милиона. Така че не са много. Това е нормален процес, който съпътства пазара на пенсионното осигуряване. Нормално е хората да имат избор, да се прехвърлят от фонд в фонд. Това, което не е добре, е, че следейки този процес години наред, всъщност има една група от 100-200 хиляди човека, които непрекъснато си сменят пенсионния фонд. И в крайна сметка за самите тях това не е от голям интерес. Всъщност не са съвсем напълно наясно и мотивите, с които го правят. Обикновено това са хора с ниски суми по партиите си,
които нямат през целия период от време вноски, по-голямата част от тях, вероятно се доверяват на осигурителни посредници, но наистина има една твърде голяма група, която всяка година си мести пенсионния фонд, включително през една година се движат между два пенсионни фонда. Влизат, но свободни са да го правят, да продължават да го правят, но просто да се и замислят, когато го правят, е моя съвет. Добре, понеже говорим за прехвърляне, лоялна практика ли е това, което всъщност се наблюдава да се предлагат, да речем, от някои фондове, частни или пък дружества, по-изгодни условия за кредит, при условие, че се прехвърли към съответното дружество партидата? Не знаехте ме с този въпрос. Отговор на този въпрос дава Закон за защита на конкуренцията, който е категоричен, че мотивите за избор на даден продукт могат да са качествата на самия продукт, а не качествата на друг продукт. В този смисъл не бих казала, че е лоялна практика някой да си сменя пенсионния фонд, защото иска да получи кредит с по-ниска лихва. Но, за съжаление, това е трудно доказуемо. Хората наистина, вероятно, имат интерес да получат тази по-ниска лихва и са склонни да си сменят пенсионния фонд. Но, за съжаление, се наблюдава и малко по-различна практика на хора, които не разбират, че си сменят пенсионния фонд, докато си подписват документите за кредит. Това вече е наистина голямо. Да, това вече е тънкия шрифт, дребният шрифт, което трябва много внимателно да се погледа. Не е добре, нека да кажем на вашите зрители, да не вярват, ако някой им каже, че за да получат кредит от която и да е банкова институция с по-ниска лихва, задължително да си сменят пенсионния фонд. Имам едно конкретно питане, колегите ми напомнят, за да стане ясно всъщност за доходност и как точно се определя това нещо. Конкретен пример. 8 години трудов стаж, 4000 по партидата, какво ще се получи след това? 8 години трудов стаж, 4000 по партидата, трудно ми е да смятам. Ориентировачно. Трудно ми е да смятам, но това е твърде кратък период на осигуряване, за да може изобщо да се говори за пенсия. Все пак, пенсионното осигуряване е планирано и съществува и в България, извън България, след няколко десетки години осигуряване. И пенсионното осигуряване в България, както държавно, така и частно, е предвидено да отговаря на този въпрос, ако човек има толкова период на осигуряване, колкото е предвиден трудовия стаж, което едно лице трябва да има, за да получи право за пенсия. А това обикновено са над 30 години. За 8 години единственото, което може да очаква съответното лице, е ако ще се пенсионира само след 8 години, осигуряване да си получи всичките пари накуп. Накуп. Това е... Това е, което ще предлагаме, когато евентуално дойде момента да си говорим с властта в България за измененията в кодекса социално осигуряване, регулиращо фазата на изплащане. Поставяте този въпрос, той мина на Министерски съвет за измененията. Казват оттам, че е съгласувано с вас. Какво ще става? И ние това питаме. Какво ще става? Изглежда сме любимия бранш на тази власт. Трето поредно правителство се правят изменения на кодекса за социално осигуряване. Явно няма да има изключение и по време на третото. Мотивите за изменението на този закон са подобряване на управлението на пенсионно-осигурителните дружества. Не разбираме тези мотиви, защото минахме прегледите на активите, които показаха по един неоспорим начин, че дружествата се управляват съгласно закона. Какво точно имат предвид за подобряване на управлението, ние не знаем и всъщност не приемаме тези мотиви. Очевидно има някакви други. От наша гледна точка, както се казва, ще преживеем и тази промяна, но от концептуална гледна точка и ако говорим за управление на дружества за пенсионно осигуряване, този закон е една недомислица. Недомислица, защото всъщност вътре са преписани някакви текстове от от закона за застраховането, които са текстове
свързани с единия начин на управление на институционални инвеститори. Това е така нареченото благоразумно управление. Да, обаче пенсионните фондове в България не се подчиняват на този принцип и съгласно закона са другия тип инвеститори, които са подчинени на управлението на количествените ограничения. Няма значение колко сме благоразумни като управляващи, ние трябва да спазваме количествените ограничения. И даже да знаем, че някакъв вид инвестиционен инструмент, който ни е разрешен от закона и да фигурира в портфелите на пенсионните фондове, ние знаем, че е благоразумно той да бъде в портфейла. Ние сме сигурни и сме изчислили, че той ще донесе доходност. Ние сме дължни да го продадем, ако той не отговаря на лимитите. В този смисъл, съчетаването на двата принципа прави този закон концептуално една недомислица. Но, както казах, ще го преживеем. Добре, благодаря ви. Нямаме повече време, но пак ще се срещаме с вас. Благодаря. Темата е важна. Даниела Петкова от Асоциацията на пенсионните фондове. Вие останете с Европа сутрин.